И така, здравейте, приятели, продължаваме Ниджир Мод с Валенсия. От днес нататък започвам снимацията, днес ще има доста епизоди, всички игри ще снимам, разбира се. В момента записвам гласа си след като съм снимал клипчето, защото просто реших така, че ще може би по-добре. Тук отказвам офертата на словенския национален отбор. Наистина много бонуси очаквайте днес. Този епизод съм ви приготвил наистина едни прекрасни мачове с три прекрасни опонента, Брюш, Реал Мадрид и Спортинг Йон. И така, приемаме у дома, мисля, че играехме, точно така играем у дома на Местая. Приемаме тук у Брюш, надявам, с надеждите да вземем поне една точка. Нас се ни интересуват точките, съответно ще ви кажа защо, ако не следите толкова често менеджер мода, ами просто имаме 10 точки, а втори има 6. А и това е последния матч за груповата фаза, така или иначе, каквото и да се случи, ни минаваме груповата фаза. И така, мога да ви кажа само, че от тук нататък съм редовен всеки ден с по 2 епизода най-малко. Повече никакви спирания. Завършен 8-ми клас вече си имам и си ми е перфектно. Разбира се, ето е нашата схема, сега показват схемите. Сега ще погледнем и тази на Клуб Брюш, която ни интересува повече, естествено, защото нашата си я познаваме. Разбира се, няма как да не си познаваме схемата на игра. И ето я и нея. 4-3-3, наистина хубава схема, харесва ми, една от любимите ми е. Преди съм казал, че ми е една от любимите, естествено. И така, мога да пишете в коментарите на какви игри искате първо да снимам. Сега тук, още в началото на матча, удар сега към вратата, обаче топката мина покрай нея. Тук отново атакуваме, отново сме в предни позиции. Лима, удар на Лима и това е просто един много брилянтен гол, още рано в 7-та минута. И така, наистина много, много добър гол. Лима ни повежда на път да вземем трите точки. Виждате какво се моли неговият съотборник. Ето отново на повторение. Прекрасната бомба, пусната от Лима. Сега тук отново положение пред тяхната врата. Задна или странична ножица, не съм сигурен, между двете, но целим страничния стълб. Сега отново ние сме отпред. Удар, спасяване на вратаря и топката там е избита. Пак сме отпред, не спираме да сме отпред, пак пропуск. И така, ние не спираме да сме отпред, обаче се не можем да вкараме. Удар сега е отново до вратата. Ето сега атака е на крана Клуб Брюш. Удар и един на един прекрасно попадение на Лем с бомба като на Лима. 38 минута, резултатът е равен. Добър матч правят Клуб Брюш, макар да имат малко атаки, те се възползват от нашата схема нападателна. Ето отново, наистина много хубав удар, харесва ми. И така завърши първото полувреме един на един с голове на Лима и Ленс. Тук правим смени. Тоест мисля, че беше само една смяна. Да, Бензи на място на Пако. Ето, сега подаване, обаче е топката излиза от очертаната на игрището. И така завършва матча, няма нищо повече интересно. Хикс. И сега следва матчът с Реал Мадрид. Да видим как ще се представим у дома на места срещу Реал Мадрид. Доста интересно ще бъде да видим какво ще се случи на Местая, какво ще направим срещу кралския клуб в Испания. Ето че е време да излезем на Местая. Наистина много, много хубав стадион, казал съм го много, много пъти. Но както и да е, както казах, този епизод ще бъдат много интересни мачовете и ще видите защо след малко. Даже по-скоро колкото си мислите. Сигурно не знам, не съм сигурен, но кралския клуб не е въобще слаб, защото са закупили и Луис Суарес, но ако разбира се кой не гледа световното, като го гледа с футбол, човек следящ футбол, няма как да не гледа световното. Видяхте вчера разгрома 5-1 Холандия, 2 гола на Робен, 2 гола на Ван Перси. Напишете в коментарите кой гол ви е бил любим на Холандия, дори този на Испания да ви изкейфил, но според мен най-си ме радва 1-1 Ван Перси. Скочи, не знам как скочи, просто такъв скок се вижда много рядко и перфектно си го вкара схемата на Реал Мадрид. 4-3-3, извинявам се. Луис Суарес, Гарет Бейл, Кристиано Роналдо отпред. Една много опасна офанзивна атака. Наистина трябва да се пазим от техните футболисти. Ако се чувам силно, пишете в коментарите. И е време за положенията.
Така, сега тук прегрупираме се много добре в атака. Центриране, удар и още в самото начало. 1-0 Пако вкарва и в екстаз изпада публиката у дома на Местая. Реал Мадрид не знае къде са. Какво центриране, какво отигране с гола. И Керка си има спад във формата като на истинското. Ето сега отново пред нашата врата, Оваш Лови. Ето сега ние отново сме отпред. Много сме офанзивни. Почти всеки епизод вижте офанзивността ни. Но тук не успяхме да реализираме. Сега Реал Мадрид са в атака. Центриране. Топката все пак е избита и успешно преминава. Сега да видим, отново сме в предни позиции. Центриране. Пак се разминаваме с топката. И сега тук Кристиано Роналдо прави нещо наименито, но от гол линията махаме топката с централния защитник. Сега тук можем да разиграем много хубаво. Подаваме си топката, разиграваме добре. Удар към вратата ни, Керка си е си спасяване. Сега атака на Реал Мадрид. Да видим какво ще направят Реал Мадрид и Гарет Бел се спъна по неименит начин. И така, сега да видим удар. Спасяване отново на Касиас. Тук ще бъде време за смяна. Тройна смяна, Мичио Пиати и Араухо на място на Парехо, Рио и Ромео и Жунас. И така завърши първото полувреме. 1-0. Но не биваше да се радваме толкова, защото все пак това е кралския клуб. Центриране и Диего Авиш замръзна. 1-1 Луи Суарес. Само 4 минути след като второто полувреме започва, Реал Мадрид се вземат и вкарват гол. Карлето ги е стегнал. И така да видим сега отново атака на Реал Мадрид. Хубаво центриране. Тук топката с късмета избита. Сега обаче е наш ред да атакуваме, разбира се. Много добро водене на Пако. Удар на Пако и това е бомба срещу Икер Касиас. 70-та минута. Невероятно попадение, наистина. Невероятно попадение. Просто си пусна бомбата това момче, аз друго не мога да кажа за него. Много, много хубав гол. И така, сега отново Реал Мадрид атакува центриране в наказателното поле. Топката избита, пак футболист там с топката. Добър шпагат, опитваме се да изчистим топката. Пак топката е футболист на Реал Мадрид и тук най-накрая успяваме да изчистим. Сега да видим обаче тук добре Лима взима топката, удар по земя, добавка след спасяването ни, Керка си 86-та минута, Реал Мадрид, кралския клуб на колене на Местая, 3-1, победата е подсигурена, няма как да се върнат с два гола в този матч. Всъщност на FIFA, да ви кажа честно, има голям шанс да се направят два гола, ако се стегнеш, наистина това е направено гадно. Сега тук мисля, че това е последното положение пред нашата врата. Ето сега ударът и Диего Авиш просто с неговия именит рефлекс. И така матчът приключва 3-1 на два пъти Пако и един път Пиати и добър матч и Луис Суарес с единствен гол за Реал Мадрид. Много добър матч, мога да кажа. И сега е време за втория матч с Спортинг Гижон за група, това е в груповата фаза май за турниране. Раунд 32. На отвърлянето втори матч. Първия матч мисля, че ги водим с 1-0 от общия резултат. Сега пак им гостуваме на Форест Парк стадион. Не знам защо играят на него. Спортинг Гион или Гижон, не съм сигурен. Все пак им гостуваме. Не трябва да се подценяват такива отбори. Защото могат да поднесат големи изненади. Големи, малки отбори, големи изненади. Както току-що това си го измислих, малки отбори, големи изненади. Но това наистина до някъде е така. 4-4-2 схемата на Гижон. Наистина умно 4 халфа избират. Искат поне малко по-отзад да са по-сигурни. Наистина. Ще видите след малко какво ще направи вратара на Спортинг. Просто ще спасява бомби от центъра. Ще видите. Просто няма да разкрием цялата изненада. Ето нашата схема. 11 гола всички турнири на Лима. Не знам дали така ви харесва, след като съм снимал клипа си да записвам, нали, коментара. Както и да е. Сега започваме. Удар още тук, извещо подаване в четвъртата минута. Изчепович карва за 1-0. Общият резултат става 1-1. И ние започваме да търсим попадение. Ето ново подаването и ние трябва веднага да се съвземем. И сега да видим. Орио Ромео губи топката. Сега Бараган. Бараган опитва се да заиграе добре. Орио Ромео. И тук какво ще се случи? И все пак не успяхме да направим много. Сега нова атака на Спортинг. Хубаво подавано обаче Диего Авиш си на позицията и спасяване.
видим, този път ще бъде корнер, да видим какво ще направят от този корнер, центриран в наказателното поле, удар с глава до вратата. Сега да видим подаване в нашето наказателно, Диего Алвеш. И сега Жона с топката. Центриране, опит за удар с глава. Сега подаване, удар и това е до вратата. Какъв пропуск, фамозен пропуск. Сега да видим, отново сме отпред и търсим този гол. Удар, спасяване на вратаря и още едно спасяване. И край на първото полувреме, 1-0 за тях, общ резултат 1-1. Сега е време да направим смяна, Араухо на мястото на Пако, да сменим нещата в атака. Сега да видим Жонас, удара Жонас, каква бомба и спасяване на Иван Целуар. Все пак корнер, центрирано от корнера. Тук какво ще се случи? Жонас отново с топката. Удара Жонас, спасяване на вратаря. Втори корнер, пореден штурм над вратата на Спортинг. Но дали ще се подпука обраната, удар отново до вратата на Ромео. Сега да видим. Центриране в наказателното им, удар отново. И това е пак. Не оцелваме корнер, да видим какво ще се случи. Какъв штурм, удар отново, спасяне. Тук е длъжен да вкара Ногреда. Тук бе длъжен нашия футболист да вкара. Тук правим двойна смяна. Пиати и Бензия на място на Феоли и Лима. Уморени играчи. И така сега атака на Бензия по крилото. Бензия обаче не спира да задържа. Прекрасно центриране в наказателното, но Иван се усеща и лови. Сега отново сме пред тяхното наказателно. Удар на Бензия в ръцете на вратаря. И сега штурм. Трябва ни този гол. Търсим го този гол. Иначе отива мача в продължение. Удар, това е 1-0. Пускаме бомбата над Спортинг. 90-та минута. Араухо ни донася така мечтаната победа в добавеното време. Този матч ми напомня нещото като на България-Франция през 93-та година, когато наши са се класирали така. И така, само че е било 2-1 край на този матч, 1-1, общ резултат, 2-1 за нашия отбор. И приятели, това ще бъде за този епизод, следващия матч. Предлагайте кои футболисти да купим, да заменим. Следващия матч Леванте, Селта Виго и матчовете с Малага. И казвам, предлагайте играчи и чао!